Здравейте хора, продължава с видеото версия на Grand Theft Auto Vice City. Така, сега са при Avery и ще видим да изтърс хеликоптерчето. Тя не е толкова трудно да... Няма ръкова тя много погледа на визита, за да се концентрира. Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it. I'm no builder. No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this is the property that we're looking at. You're trying to say this new office block is kind of in the way. You catch on quick. Now I'm gonna head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I... As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city. Where can I get more guys like you? Малко дърво е играта, не знам дали си чувал. Сега трябва да вляза във вал, от който ще контролира хеликоптерчето. Това много тъпо е направено, но то ми толкова бързо да си сголява. Много какво направим, това е стара игра. Имам все още интерес. Така, тя да поставя бомба на всеки етаж. И аз 7 минути мисля, че бяха. И за грешка в езика. Сега е минути и половина. И работите ще се опитат да изслушат хеликоптерчето, така че трябва да рибава. Ето тук ще поставя първата бомба. Така. Само една секунда. Така. Бобите са 4, не е толкова много. Уф, това беше непредвидено. Не. Тук малко съм хези към нищо. Кавачки ги убих, ама няма значение. Така, втората бомба е сложила, остават още две. Мисля, че ще ви стигне времето.
Взех я. Тя ли да се запаля? Че тогава ще тая шоу. Така, първите две блоби бяха добре, сега се излага малко. Но пак ще я бира. Ето я бомбата. Те ви учат да взема другата бомба или я... последната бомба или я сложат, така че има време. Малко напряко. Чакай да ти половин, тя да го бърза малко. Хайде де. Най-накрая. Минута и 50, тя рестира да побърза.
тя пък е долу. Не, малко се опърка. Малко се бъках, но тази мисия като цяло не е толкова трудно. Малко фермер тук. Къде отиде пирамид? Аз го хванах. И бум. Мисията изпълнена. Сега ще тя ще включи другата мисия. Така, ето ме. Да види какво иска Дюс. But stealing 3% is as good as stealing 100%. No one does this to me. No one. You follow him from his apartment, and you see where he goes. Later, we will kill you. This asshole thinks he can mess with me? If this is the best Vice City has to offer, this is gonna be easy. Така, трябва да проследи някакъв човек, който открадва 3% от доходите на Диес. И после хората му да го убият. Взим си хубавата кола. Не ми трябва обаче една звезда ни пук. Стига до апартамента му. Обаче тази кола зараз, че я напускат, трябва ми нова. Дай таксито. Мамка му, мамка му. Втори опит. Ако спиташ, то ми трябва здрава кола. Трябва ми значи, че ти има преследване и ще ми трябва кола. По възможност да, защото ще ми стея. Но аз не мога да го убия. Това е проблем. Само ли я паркирам някъде?
пак не ме интересува. Ами някъде тук. Да си извадя автоматичен пистолет. Няма да изгоня на Томи, защото ще ми трябва да се малко. Трябва да проникна през прозореца. Обаче той ме видя и трябва да го преследвам. Като гледа не му се видя, това е добре. Може е пана така макар. Сега е дивал да е падна. Така, аз направо се излизам. Много дръчно пакира колата, но нищо. Но имаше кола тук, бе. Бърза кола. Ще се видя след малко. Трети опит. Пука ми гумата, не ми пука. Той не се движи ни твърде бързо, така че... Чека малко музика да не ми взе колата. Хайде още малко. Не и пука за гумите. Не бе, не бе. Махни ми се от пътя. Няма време да кръда кола, може да го изпусна, така че и без това карам добре с такива гуми. Ако още един път ме стрелна, ще се запаря.
Това е кукла, не ме интересува, дай полицейската кола. А хора, това е поредния опит, толкова с мотор. Един спул гумата не ми пука, трудно ще ми изриви. Тя ще му правя самото мечело с мотор. Какъв остров за воя, тя ще разправ. Тя ли мадре ме уби? Ето тук фейлнах. Много се приближих. Ей, минах. Мисля успешно. Смятам това за този епизод, защото твърде много файлове станаха. Надявам се да ви харесал. Това е. До скоро.